Вие сте с късната емисия на TVN. Добър вечер! Насилието над жените трябва да спре. Военният министър почете русенецът Крум Хорозов. Посланникът на Израел в Русе. Русе стана част от националната кампания на тема насилието над жените, да отворим очи и нарушим мълчанието. Инициатор и организатор на събитието е българският евродепутат Мария Габриел, заместник-председател на групата на Европейската народна партия в Европейския парламент. Театрален спектакъл по истинските истории на жени, претърпели физическо и психическо насилие, предшества днешната конференция в доходното здание. Целта на кампанията е проблемът да стигне с цялата му яснота до всички структури на българското общество, за да може България в най-скоро време да ратифицира Истанбулската конвенция, вече подписана от 24 страни. 13 милиона жени в Европа всяка година стават жертви на насилие. Този ужасяващ факт активира вниманието на Европейската комисия, на държавите членки на Европейския съюз и неправителствени организации да обединят усилията си за ликвидирането на тази срамна практика в уж цивилизованото ни общество. Много важно е да имаме координация и взаимодействие с институциите. Радвам се, че всеки път органите на полицията, на съда, на прокуратурата са с нас в тази кампания. Разчитаме на вас, защото вие символизирате справедливостта и да важно и жертвите да го усещат постоянно. Не на последно място, разбира се, но това е според мен по-дългия процес с промяна на нагласите в обществото. Отхвърляне на стереотипите и предразсъдъците. Насилието не е личен проблем. Той е проблем на обществото ни, на всеки един от нас. 96% от трафика на хора е с цел сексуална експлоатация на жени, а всяка седма жена умира в резултат на насилие. Всяка година Европейската комисия изразходва 90 милиона евро в подкрепа на добри практики. Но крайната цел няма алтернатива. Насилието над жените трябва да спре. Това беше и видеопосланието на Вера Юрова, еврокомисар по правосъдие и равенство на половете. В тази посока беше и емоционалното слово на кмета на община Русе Пламен Стоилов. Зад каузата застана председателят на Българската федерация по борба Валентин Йорданов, полицаи, юристи, артисти. В конференцията участва и посланикът на държавата Израел в България, госпожа Ирит Лилиан. Видният русенски общественик Крум Хорозов бе почетен лично от министъра на отбраната Николай Ненчев за своя 90-годишен юбилей. Министърът на отбраната Николай Ненчев пристигна на посещение днес, за да награди утвърдения русенски общественик Крум Хорозов по повод 90-годишния му юбилей. Събитието се състоя от 17.30 часа в зала Свети Георги на областна администрация Русе. В рамките на церемонията му бе връчен плакет на областния управител за изключителния принос на Крум Хорозов в установяване на демокрацията в политиката и утвърждаване на гражданското общество в област Русе и в цяла България. Видният общественик е роден на 18 ноември 1925 година в село Летница. Прекарал е повече от 11 години в най-страшните комунистически концлагери и затвори. Крум Хорозов е един от възстановителите на Български земеделски народен съюз Никола Петков. Като настоящ председател на БЗНС, министър Ненчев приветства личността, делото и живота на своя съпартиец и каза, че ако българският народ имаше възможност да научи повече за убежденията и вярата на този изключителен човек, щеше да бъде по-добър. Той ме научи на толкова много неща, свързани с характера, свързани с устойчивостта, свързани с морала на хората. Ако някой ми е дал толкова много в политически смисъл, и то в смисъл такъв, че хората, които се занимават, са свързани с политиката, трябва много ревностно да отстояват една ценностна система. Нещо, което в годините загубихме, е нещо, към което аз винаги съм се стремял. Израелският посланник беше на двудневно посещение в Русе. Тя участва в събития в Русинския университет, срещна се с областният управител на Русе и беше гост на конференция за борба с насилието над жените. Във връзка с нейното посещение, екипа ни се срещна с нея, за да разговаря за двустранното сътрудничество между България и Израел. Тя представи и нейния поглед върху политическата обстановка в момента, бежанската криза и тероризма.
Нейно превъзходителство госпожа Ирит Лилиян каза, че двете държави имат много общо помежду си и притежават способна работна ръка. За България смятат, че я очаква светло бъдеще, но има нужда от добри модели за подражание по отношение на иновации. Тук Израел може да бъде много добър партньор. Тя планира да пристигнат лектори от Израел за различни семинари относно иновации и креативност. Според нея, в България може да се привлекат повече инвеститори, ако работната среда създаде подходящи условия. Във връзка с двустранните отношения, израелският посланик планира да насочи усилията си в младото поколение, тъй като по нейните думи е много обещаващо и инициативно. За политическата ситуация в света споделя, че Израел разбира тази ужасна ситуация повече от останалите, тъй като страната е преминала през бурни времена още от първия ден на създаването си. Мисля, че международната организация разбира повече от всякога, че само чрез обединени действия тези предизвикателства могат да бъдат посрещнати. Според нея, бежанците и емигрантите са голямо предизвикателство за Европа, но трябва да се намери нов начин за разрешаване на случващото се. Тя допълва, че всички знаят, че сред емигрантите е възможно да има терористи, но също така има и много добри хора. За много места по света тероризма се е превърнал в политическа среда. Този проблем трябва да се премахне. Трябва да има обединен световен поглед, който казва, ние не приемаме тероризма като среда. Това е стъпка, която трябва да бъде не само декларирана, но и осъществена, допълва тя. 30 български фирми от различни браншове демонстрираха качествата народното производство на 13-то издание на презентационният форум «Храни и напитки от Слънчева България» в Букурещ. Събитието, както и в предишните си издания, бе под егидата на посолството на Република България в Румъния и по-специално на службата по търговско-икономически въпроси. Нейният ръководител Бронислав Денев разказа за резултатите от предишните издания на форума и сподели очакванията си за настоящата среща. Факт е, че около 140 фирми до сега са присъствали на тези мероприятия, че днес има от тези, които са били винаги на форумите, това, че има нови, дава доказателство, че румънският пазар е по-търсен и по-търсен от българските фирми. Дано днес да се постигнат нови споразумения и нови договори, които ще бъдат венец на нашите усилия за това, което правим. От българска страна срещата бе уважена от заместник-министърът на икономиката на Република България госпожа Даниела Везиева, която откри форума на българските производители. За нас тези форуми са изключително важни, представяйки нови продукти, нови услуги, за да може баланса между нашия стокообмен да продължи да е такъв висок, какъвто е към момента. Фирмите, участващи на тази годишното издание, са 30, добре познати на българския пазар. Презентацията обхваща широка гама от храни и напитки, предимно местни тестени и млечни продукти, както и вина от родните изби. Традиционната българска баница във всичките й разновидности предизвика изключителен интерес, както от румънска страна, така и от чуждестранните гости на форума. Румънците много харесват българската баница. Като заети хора, те предпочитат бързо да приготвят храната си и вашата баница е един от предпочитаните продукти на тяхната трапеза. Да, много ми хареса. Ние в Китай също така изключително добре познаваме и качествата на вашето кисело мляко. Румънците много харесват българската баница. Като заети хора, те предпочитат бързо да приготвят храната си и вашата баница е един от предпочитаните продукти на тяхната трапеза. Според наскоро обявените данни за стокообмена между Румъния и България, стокооборотът е на стойност около 2,5 милиарда евро, като за първи път от две години България е с положително търговско салдо в размер на 100 милиона евро. Очакванията на организаторите на форума в лицето на господин Бронислав Денев са следващото 14-то издание да се проведе през пролетта на следващата година. Мигрантската криза в Европа и българските реакции бе тема на дискусия в Конгресен център Канев център. Медиите следят да не се насажда омраза, но от друга страна има свобода на изразяване, която разбира се не е пълна. Според Иво Атанасов, член на Съвета за електронни медии, в медиен план доста време телевизиите са показали само пристигащи майки с деца. Така е оставало скрито масовото прииждане на мъже. Отговорността на медията е винаги да има контраразказ, когато той липсва, може да се създаде погрешна представа и това да предизвика паника. Аз съм категорично противник на опитите да се вменяват на медиите грехове от типа на това, че
те внушават чрез езика на омразата напрежение или че се опитват да предрешават решението на един или друг обществен или международен дори проблем. Защото голямата криза и големия проблем на нашето съвремие, мигрантските потоци, не са български, те са един глобален проблем. В крайна сметка, дискутиращите стигнаха до извода, че трябва да се прави разграничение между отговорността на политиците и тази на медиите. Наблюденията показват, че езикът на омразата идва не толкова от журналистите, от работещите в телевизия и радията, а от политиците, които участват в предаванията. Затова при употребата на думите и тяхната квалификация трябва да се внимава. Италианският банков експерт господин Драгош Дантис гостува на студенти в Русенския университет, за да им представи рисковете и перспективите при софтуерно моделиране на различни бизнес процеси. Студенти, преподаватели и банкови специалисти се събраха, за да станат част от публиката на лекция за моделиране на бизнес процеси, свързана с съвременното състояние и перспективите в различни сфери. Лекцията изнесе роденият в Румъния господин Драгош Дантис, работещ в банка със седалище в Милано, Италия. Присъстваха студенти от катедри информатика и информационни технологии, компютърни науки и компютърни системи и технологии. Как тази лекция ще допринесе за подобряване на знанията на студентите? За много хора да видят абстрактната структура на цялото нещо е много по-важно. В смисъл, те ще влязат в темата на самите бизнес процеси. Не да влизат поетапно, нали, малко по малко, ами ще видят как е цялата картина. Катедра информатика и информационни технологии работи върху проект за разработване на метод за генериране и оценка на бизнес процесите. Как може лекцията да помогне за постигане на бързина и дългосрочно ползване на софтуерните продукти? Това, което може да се направи с една софтуерна система, за да се подобри, е важно да се направи чрез измервания на въздействието при дадена промяна. В случай, че има някакъв нов закон, като например промяна на ДДС или нещо друго. Темата моделиране на бизнес процеси бе полезна на участниците в лекционния час, които са си поставили за основна цел на проекта крайният продукт да осигурява ефективност, съкращаване на време и разходи на различни бизнес процеси, съобразено с нормативните изисквания в отделни сфери. Силистрински антимафиоти задържаха множество културно-исторически ценности, сред които и близо 1000 старинни монети, обект на трафик. Конфискувани са десетки металотърсачи, каталози и компютри с програми и дигитални снимки на антични монети. Цялата схема на противозаконната дейност, за която законът предвижда до 6 години лишаване от свобода, е в процес на разследване. Предметите са задържани при претърсване на 4 къщи и магазин в град Главиница и селата Калугерене и Чуковец след получена оперативна информация за иманярска дейност. Спецакцията е проведена под ръководството на Главна дирекция борба с организираната престъпност. Всички действия са извършени в условията на неотложност. Извършени са претърсвани и изземвания, които са внесени в съда. Две лица бяха задържани за срок само 24 часа. Още много ранен стадий е започнен производство вчера. Те са извършвали своите набези в кои райони? Това не можем да кажем. Значи, ние сме намерили само метал детекторите, които самото държание на тези метал детектори не са позволени от закона. Предстои да бъдат назначени експертизи за изясняване стойността на намерените предмети. По случая са образувани досъдебни производства срещу 4 лица, известни и в миналото си маниарска дейност, като двама от тях са задържани за срок до 24 часа. В последните няколко седмици и особено през лятото беше наблюдаван спад на нивото на река Дунав, което се обяснява с по-ниските водни стоежи през годината. Малко под устието на река Янтра, както и в районите на островите Милка, Вардим и Батин, е затруднено корабоплаването поради ограничение на габаритите на фарватера. Това лято достигнахме до минимални габарити на фарватера. Ширина е едва около 40 метра, но дълбочините бяха в порядъка не по-малко от 2 метра, което до някъде е добре, но тъй като ширината е много малка, това означава, че корабите, които пътуват с повече съдове, трябва да
извършват провлачване. Лошото е, че в момента не можем да извършваме драгиране. Единствено кораба, който се занимава с поддържане на корабоплавателния път, кораба ВИД, той е почти в непрекъснато движение. Той е на всички критични участъци. Промяната на водните нива води и до промяна на навигационните знаци шамандурите във връзка с подобряване условията на корабоплаване. В близките три дни се прогнозира спадане на нивото на реката до 10 см. Все пак се очакват малки количества валежи в Централна Европа, което временно ще покачи водните нива. Прогнозите не предвещават по-сериозни превалявания, което ще регулира водния дебит на река Дунав. От 12 часа на 19 ноември Румъния въведе 100% контрол на преминаващите хора и превозни средства през съпределителните и гранични пунктове. Всички пътуващи ще бъдат регистрирани в информационната система на страната. Поради обработката на необходимите документи се очаква преминаването през пунктовете да е затруднено. Новоизбраният кмет на Разград, доктор Валентин Василев, оповести днес част от своя екип. Той представи двамата си заместници Галина Георгиева Маринова и Ердинч Хасанов, като уточни, че има вероятност скоро да обяви още двама. Василев се закани да закрива паразитни длъжности в администрацията и да даде път на млади хора. До сега Галина Георгиева бе областен управител на Разград, тя е завършила право и финанси. Ердинч Хасанов е известен като бивш кмет на едно от най-големите села в общината Ясеновец. Той е възпитаник на спортната академия, има и магистърска степен по финансов менеджмент. Госпожа Георгиева ще поеме ресора финансови дейности, инвестиционен отдел, плюс контрол върху правното обслужване. Господин Хасанов ще поеме ресора на хуманитарните дейности, така знаете, близо здравеопазване, образование и най-вероятно допълнителни функции. Доктор Василев обясни защо се е забавил толкова с избора на кандидати за екипа си. От момента на закриването ми се запознах, доколкото е възможно за периода, в детайли с работата на администрацията. Отделните отдели, оперативно става въпрос. Не твърде, че познавам все още всички служители. Кметът обяви, че 42 от общо 126 чиновници в администрацията вече са за пенсиониране и трябва да бъдат сменени от млади хора. Той изрази и категорични намерения да премахне паразитните длъжности в общината. Лечебни заведения от двата бряга на Дунав търсят възможности за сътрудничество по европейски програми. Болниците в Силистра и отсрещния румънски град Калараш обединяват усилия за съвместно усвояване на европейските фондове. С цел подобряване на медицинското обслужване, прилагане на иновативни методи в лечебната дейност и привличане на специалисти. Инициативата е на ръководствата на двете лечебни заведения. При първата си среща в Силистра те са обсъдили идеи за разработване на проекти и кандидатстване за европейски средства през новия програмен период. И всъщност такива инициативи за съвместна дейност, за обмяна на кадри, за съвместно лекуване на пациенти, които така или иначе много често се случва румънски граждани тук, както и български обратно. Не е окей специално до нас, и двете болници имаме нужда от усъвършенстване, от прилагане на иновативни методи за лечение, за това трябва да се хванем и да работим заедно. Оказва се, че освен общи интереси, болниците от двата бряга на Дунав имат и общи проблеми, за които ще търсят решение. Най-големият от тях е липсата на кадри. В Калараш имат страхотен дефицит на лекари, дори в пъти повече от нас. В болницата в Калараш, която е с 500 легла, т.е. 200 повече от нас, ще работят 32. Ние се намираме между два големи медицински центъра – Букурещ и Констанца. И нашите кадри, освен в чужбина, изтичат и натам. Ако има възможност да ни дадете всички лекари от болницата в Силистра, ще ги приемем до един. Следваща среща предстои да се проведе в Калараш. Конференция, посветена на идеите и творчеството на Елиас Канети, събра в Русе изследователи от света. Те дойдоха от Дания, Австрия, Германия, Румъния, Франция, Италия, Иран, Сирия и Индия. С мащабния форум Международното дружество чества 20 години от създаването си, както и 10 годишнината на Австрийската библиотека в Русе.
Конференцията в чест на 110 годишнината от рождението на Нобеловия лауреат, роден в Русе, беше открита от посланика на Република Австрия в България, Роналд Хаузер. Той е в Русе и по случай юбилея на Австрийската библиотека, основана през 2005 година. Като посланик съм особено доволен и щастлив, че тук в Русе има две институции, които работят с Австрия. Библиотека и дружество Елиас Канети. И че се получи нещо като симбиоза. Творчеството на Елиас Канети не губи своята актуалност. С теорията си за масата и властта, той представя възможности за осмислене на съвременните социални и политически процеси, които неминуемо се трансформират по време на нови масови движения. Много от изследователите на Канети подчертаха, че за тях е от голямо значение да обсъждат идеите на големия хуманист именно в родния му град, място, което с пъстроцветната си общност в някаква степен моделира космополитичния дух на писателя и философа. Християнското семейство днес беше темата за размисъл за учениците от Националното училище по изкуствата. Учениците от 3-я клас с класен ръководител Даниела Митева отбелязаха големия християнски празник Въведение Богородично. Около традиционна българска трапеза децата пяха и се похвалиха, че сами са участвали в приготвянето на ястията. След като изслушаха притча за дома и семейството, мълчуганите спонтанно споделиха кое е важно за всеки един човек. Мене здравето да обичаш семейството си и да уважаваш семейството си, според мен. Да сме винаги заедно. Аз мисля, че най-важното е здравето, щастието, успехите в училище, любовта в семейството и да се подкрепиме взаимно. Днес децата се повеселиха и със сигурност ще отнесат частица уют и доброта в домашното си огнище. Националният отбор на България по вдигане на тежести официално получи забрана за участие на Олимпиадата през 2016 година в Рио-де-Жанейро. Заради многобройни нарушения на антидопинговите правила, отборът ни по вдигане на тежести няма да бъде допуснат на Олимпиада 2016. Това съобщи Международната федерация по вдигане на тежести. Решението е взето от Изпълнителния комитет на федерацията на заседание в Хюстън, Америка, след като е получен подробен доклад от антидопинговата комисия. През март тази година 11 български щангисти, 8 мъже и 3 жени, бяха отстранени от състезания заради наличието на анаболни стероиди в организма. Освен България, до летните олимпийски игри в Рио-де-Жанейро през 2016 година няма да бъдат допуснати щангисти от Хондурас, Панама, Гватемала, Сиера-Леоне и Таджикистан. Утре Дунав 2010 приема Спартак Плевен от 14.30 часа на градския стадион. Драконите се надяват на мощна подкрепа от феновете поради шанса да оглавят Б-група при евентуална победа. Продължава предварителната продажба на билети за срещата. Пропуските са достъпни във верига магазини на улица Петко Д. Петков номер 3 и на улица Плиска номер 94 всеки ден до 11 часа в събота. Касите на градския стадион отварят в 13 часа преди двубоя. Междувременно от официалната страница на футболен клуб Дуна в една от социалните мрежи съобщиха, че подновяват играта Dragon Selfie в нова форма с нови правила, но стара цел – да улови красивите мигове от трибуните и да ги покаже на света. Условията са първоначална регистрация в играта и публикуване на снимка от поне един от двата мача, които остават до края на сезона на Дуна в Русе. Утре срещу Спартак Плевен от 14.30 часа и срещу втория отбор на шампиона Лудогорец на 28 ноември. От 14 часа. Кампанията продължава до 29 ноември, като това е крайният срок за публикуване на снимките. Така завършват новините на TVN. Гледайте предаването «Спортът отблизо» с водещи Краси Винев и Ина Виденова в неделя от 19 часа. Останете с програмата. Приятна вечер!